И продължавате така. Влизаме ние бате яко на фри. И от всякъде почва да гърми. Още 15 секунди. Думите ни са като закон, който го мине става миньон. Дай тонко. Ето е ефекти правим. Боб Кър да си мола, да ти го взема. Нема като тебе да напиша поема за диадема. Тя бати тебе те разцепва. Говорим ли за помиарс? Ние сме си тука, помиари и нема си умреме от скука. Скоро ще се прекръстиме във водата при Букука, защото там ни чака някаква кука. Езерото е доста близко, искат да се разцепа за да помиарс. Ама те не падат на ниво толкова ниско. Или ние пък няма да паднем, ако ни хванат. Знаеме, че изпадат ли срещу нас, се ще паднат. Ти си. Дай снимам, ей. И ето отново бобката, да е застанал пак зад камерата. Иска той да документира нашото фри, за да може на съучениците си главата да взриви, да събереме ние още фенове и да им покажеме кои са мегаве. Да помяраме. Лейва ли ще правим? Да се знае. И тук нашия закон е да помярс, който не е от тяха некъв пълен фарс. Иска бате той да изчезне от тук, за да не стане на пребит буклук. Ние сме като една готина банда, дето ходи ебе и разбива всичко. В същото време, бате, ние сме всичко. Хората ни уважават и за нас умират, да стоят по мярс и да ринат. Всичко това все още го няма, обаче това не е кой знае каква драма. Това ни е бляна. Плана няма да се сбъдне, ако някой не вземе нещо да повърне. Повръщаш и какво? Прави си тролче. Или ще направим в графитите кошче. Косим всички други останали от групи. Правим ги, защото всеки от тях ще се надупи. Ела в квартала и както качечките ще те ебеме. Всеки може на тебе всичко да ти вземе. Това е дружба и тук нямаме господари. Тук сме тия, които посрещаме по шамари. Пусни са, батко ти, малко да ти покаже какви ги вкарва. Чакай, сега почнал. Да смениш на новия бит или го измисли ти. Генгста. Почва.